Здравейте и добър вечер! Както ви обещах, днеска пускаме лайв. Само секунда да видя дали навсякъде е излязло както трябва. Пускам лайв, освен във Facebook и в Instagram. Така, сега ще пуснем и в Instagram. Може би, че няма да можем точно в Instagram, така че сме само във Facebook. Днес формата, както ви бях казала, е вие питате, аз отговарям, нямам сценарий, нямам някаква конкретна тема, въпреки че искам да си поговорим за някои неща, така, които не са споменавани в пространството. Само искам да ми кажете дали се чува и се вижда. И аз да проверя, докато ви чакам да се съберете. Така. Добре, има 10 човека. Само някой да ми пише дали се чува и се вижда, за да знам, че всичко е наред. Така. Да, окей, Вили писа. Добре, чува се, вижда се. Окей, супер. В Инстаграм не можах да пусна лайфа, така че сме само тук. Формата днеска е вие питате, аз отговарям, тъй като имаше много въпроси, доста коментари се изписаха под последните постове. Знаете, утре влизаме в любимия ретрограден Меркурий, нищо страшно няма с ретрограден Меркурий. Но аз преди, докато се събирате, искам да ви кажа една така малко по-различна гледна точка за годината на огнения кон, която съм сигурна, че не сте чували, или ако сте чували, е много хубаво съобщение. По принцип всички сте чували година на движение, година на импулс, година на решение, година на смели действия, на нови начала, все пак е година на единицата, големите ходове. Обаче много малко хора говорят за истинската или за така приоритетната енергия на огнения кон. Знаете ли, че сърцето на коня генерира електромагнитно поле 5 пъти по-голямо от човешкото? То се излъчва навън като сфера и обхваща директно всички, които са около него. Не за друго, но когато сме около конете, много хора плачат. Много емоции излизат на повърхността. Някои се смеят, някои предизвиква тъга. Така че всичко, което ние носим в сърцето си през тази година, ще се усеща не само от нас самите, но и около хората около нас. Както и обратното, вие ще попивате и ще усещате още по-силно енергията на хората около вас. Конете са изключително емоционални, интуитивни животни. Те са огледало на това, което чувстваме ние. И не за друго много от терапиите, със сигурност сте чували терапии с коне, където се прегръщаш, лежиш върху тях. Знаете ли защо обаче? Защото техният сърдечен ритъм е много специален. И това, което се случва резонанс между техния сърдечен ритъм и човека до тях. Реално, ако ние сме напрегнати, изнервени, ядосани, нашето сърце попива ритъма на коня. Както казах, ако ние сме тревожни, те ще го усетят моментално. И годината на огнения кон, ако така се замислим за това, ще отрази енергийно всичко, което е в нас. Значи, първо ние трябва да регулираме себе си и след това да започваме да действаме. Конете, между другото, спят само по 3 часа на ден и когато легнат за дълбока почивка, те се отпускат, защото знаят, че някой стои зад гърба им, някой стои да ги пази. И това не е година, в която изтощението ще е на почет. Не е година, в която трябва да се блъскаме много и да деприоритизираме здравето си. Да, ще е много дейна година, но и здравето не трябва да се забравя в случая. Така че тук идеята е да правим нещо, което сърцето иска. Всичко трябва да идва отвътре. Ако ви се рисува, рисувайте. Ако ви се, създава някакъв собствен бизнес, направете го. Но не опитайте се да не се въвличате в дейности, които не идват от сърцето, защото това ще бъде много бързо
изритано от вашето полезрение. В смисъл няма да ви се остави тази възможност да се доразвие тази идея, ако вие не искате. И тук, нали, огненият кон е много силен, много видим, много изявен. Нали. Там има грация, има красота, има изящество, но има и много голяма доза сърце. И когато нещо идва от сърцето, то си личи, хора. Така че тук просто усещайте повече тази година, кое е за мен и кое не е за мен. И което не е за вас, то по един или друг начин ще си тръгне от живота ви, но започвайте нещо чрез сърцето. Нали, това е другата така енергия на коня, за която не се говори много често. Така, огромни и тъжни очи. Да, вижте, те са огледал на нашата емоция. Ако ги виждаме огромни и тъжни, значи има нещо тъжно в нас, което си стои. Те са изключително спокойни, животни, но пък и много, много лесно се плашат също. Така, това беше отклонението, което исках да ви кажа. Нещата тази година от сърце, от душата, от интуицията. Проверете своята емоция, своята нагласа към нещата, които правите и вижте къде сте вие. Все още, между другото, сме в 2025 година астрологично. Нали? За мен лично 2026 година започва на 20 март с пролетното равноденствие. Така че ние все още сме в един такъв процес на промяна, на напасване. Ето днеска няколко хора ми пуснаха, че са били уволнени от работа. Няколко хора ми писаха за здравословни проблеми и се случват едни такива катарзиси или едни такива обрати, които по един или друг начин затварят едни врати и ще отворят други. Ще отворят други врати. Въпросът е да не се държим за нещо, което вече не работи. Имам и такива разговори, но там, да, положението е по-сериозно. Значи е необходимо да се грижим за себе си повече от всякога и то само с нашите истински таланти на сърце. Да, грижа за себе си, почивката, нервната система. Нервната система следващите 7 години. Това не е само за тази година. Ние навлизаме в цикъл на планети, които ще обтягат още повече нервното ни състояние. Ние ще бъдем още повече облъчвани от какви ли не електромагнитни полета, дигиталните технологии, знаете, но и като цяло ще сме много затрупани с задачи, което на нервно естество ние нямаме почивка. И може да сте го усетили от януари месец насам. Има едно такова напрежение във въздуха на пикове и спадове, което се реже с нож. Някой ги удря в кръвното, други ги удря като паникатаки, трети ги удря като задух, четвърти тревожност, пети безсъние, кошмари. Спим, ставаме в 3 часа посред нощ, не знаем какво се случва. И всичко това са едни такива сложни процеси за тялото. Нали? Цялата тая планетна енергия, тя ни влияе по един или друг начин, който както иска да го приема. И затова нервната система, спокойствието тази година, да си отделяте време, природата, връзката с... Аз му казвам естествения интелект. Какво е естествения интелект? Аз и не вие срещу компютъра, нали? Ами аз и човека, аз и природата, аз и животните. Това е връзката с естествения интелект. И когато усетите това напрежение около себе си, просто трябва сами да направите тези стъпки. Да разберете, че няма да има аз мога още малко и аз ще натисна още малко и аз ще издържа още малко, защото това още малко може да е точно, нали, тая пречупваща точка. Така, я да видим какво сте писали сега. Здравейте. Какво става? Днес ми блъснаха колата. Да, Марс квадрат Уран. Виолета, надявам се, че ти си добре, че само колата е наранена. Аз това бях писала в поста, мисля, че днеска ли го пуснах? Да, днеска го пуснах. Проблеми с колите, травми, проблеми на пътя, Марс квадрат Уран са си доста такива травматични ситуации. Надявам се, че ти си добре, поне в тази ситуация. Колата ще се оправи.
Това с природата го чувствам на ежедневна база, на всеки 2-3 часа искам да съм навън за повече време. Абсолютно. И ако имате слънцето е нашата най-голяма батерия. Имахме тук месец и половина във Виена, нямахме слънце. Няма да ви кажа това колко много влияе на вътрешното ни състояние. То буквално изпада в едни такива дълбоки депресивни моменти и само чакаш слънцето. Слънцето повече време на слънце. Точно така, аз също имах здравословни разположения и се чувствах много изморена, но се случиха други положителни промени на духовно ниво. Супер! Работя и те слушам. Добре, не ли? Защо толкова много се усеща? Да, интуитивна съм много, но това е друго. Усеща се, Мариана, защото това са планетни влияния, които не са само на личностно ниво, а те влияят на цели поколения. Ние ги наричаме поколенчески планети или на човечеството, така да кажем. Затова тези промени се усещат от всеки. Особено ако тези планетни връзки правят връзка с вашата натална карта и вашите планети, тогава събитията са още по-силни, тогава усещанията са още по-силни. Но то е малко, неизбежно това. Моята душа се ражда, щом се покаже слънчев лъч. И при мен е така. Днеска 3 часа навънка съм вървяла с медитации. Зарязах и консултациите, зарязах и всичко, но просто нямаше как. Не мога. Така че... Значи нервната система как се регулира, докато си напишете другите въпроси. Едното е природата, ставаме от тия компютри, телефони, оставате ги вкъщи. Другото е съня, ако е възможно около вас, без технологии, без рутери на Wi-Fi, без телевизори, телефони, таблети и всичко останало. Аз оставям всичко извън вратата, няма нищо вече в стаята. И другото е дихателните практики. Много, много важни са дихателните практики, ако усещате напрежение вътре. Ето аз днеска, въпреки че знам всичко, нали, и си знам наталната карта наизуст, усещам вътре, че направо тялото ми е така трепери, получава си такива конвулсии буквално и няма причина. Аз съм била на разходка, всичко е наред, връщам се, сядам да работя и то си продължава. Ето това е вътрешното жужжение, което по някой път не спира. Хората са заядливи, да, криви, конфликтни, абсолютно. Това ще е поне до към 5 март. Така, подбирайте си, както казвам аз, подбирайте си конфликтите, подбирайте си битките, не всичко трябва да се случи точно сега. В момента и Меркурий е статичен, аз днеска ви писах за това. Мисълта тече хаотично, интерпретацията на думите на хората от вас към тях, от тях към вас, става хаос. От утре Меркурий тръгва ретрограден до към 20 март, но има и сянка, значи до към 27 март. Говорим, ще има много голямо събиране в рибешката енергия. А рибешката енергия е много... тя се разтила буквално. Там всичко е слято, липсват граници, обърканост. Така че, да, това са следващите няколко седмици. Някои ще го усетят много по-силно от останалите. Нали, не всички трябва да го усещаме по един и същи начин. Всичко ме заболя миналата седмица за един ден. Сега съм добре, странно беше. Ади нещо се е активирало в картата, за да те заболи всичко така бързо. Важното е, че се е махнало. Аз от 10 дни се чувствам доста изморена, сутрин много трудно ставам и никога не съм имала проблеми с сутрешното ставане. Да, от 10 дена Ваня, някои са така от началото на януари месец, просто прекалено много така неща се случва в небето. Тази година е много астрологично пъстра. И ще има нагоре-надолу и към всичко това ние по някакъв начин трябва да се адаптираме, което си създава напрежение и на физическото ни тяло, нали? Не само на менталното ни тяло.
Какви събития ще настъпят за мен до края на тая година в сериозна апатия, безнадежност съм. Митко, това е много по натална карта. В смисъл такъв, аз за да ти кажа какво точно се случва с теб и колко време ще отнеме и какъв е урока и какво трябва да се предприеме, се случва по време на лична консултация. Така няма как да... Всеки един от вас, не знам колко човека гледат, има своя лична натална карта по дата, месец и час на раждане. Нали? Вие сте всички тук уникални сами по себе си. Слънцето е живот и в Англия е така мрачно. Да. Заземяването е много хубаво нещо. То пак е свързано с природата. Лятото ходете повече боси, плажа, тревата. Така са много хубави практики. И двете ми деца са родени и аз съм на ретрограден Меркурий и то в Риби. Моят ретрограден Меркурий е в Риби, хора, което ми е създавало много така проблеми през годините. Обаче има едно очарование в тези дни, сякаш една енергийна пелена се постила от човек на човек и се вдига вибрацията. Според мен започва един такъв период на отключване, един период на осъзнаване. Това ми прави впечатление, че нали, хората, които се свързват с мене и за консултации, и за различни неща, са навлязли, може би, в първите стъпки точно на това осъзнаване. Искат да разберат кои са, защо са тук, какво се случва вътре в тях, какви са уроците, нали, да разберат малко повече за същността си, нали, защото ние живеем в много материален свят. Та парите, та колата, та апартамента, нали, естествено, това е много важно, обаче имаме и вътрешен свят, което е нещо, нали, което няма как да отречем. И аз така се почувствах след разходка, тялото ми вибрираше силно, да. Напрежение, агресия, тъга, усещам във въздуха и в комуникацията всичко. Да, Ели, тук по-скоро дишане, движение, за да може да се изкарва това навънка. Отчаяние, безизходица. Вижте сега, да. Конфликтите, те никога няма да изчезнат, нали? Конфликтни хора винаги ще срещаме на пътя си, постоянно. Нали? Този, който иска конфликт, винаги ще предизвика конфликт. Въпросът е ние доколко оставяме този конфликт да ни повлияе. Ели, ти си, тук гледам твоя пост, помисли и от другата страна. Нали? Някой е решил да се заяжда, някой е решил да се кара, някой е решил да си излива нещо върху тебе, но е твое решението, ти доколко това ще го оставиш да ти повлияе. Нали, ти може да си там, но в същото време да си сложиш една преграда и да не допускаш нищо от това, което се казва, да стига до тебе. Нали, тук просто трябва малко да не влизаме в ролята на жертва. Нали, ето сега тук някой ми вика и ми се кара. Аз преценявам сама дали изобщо тези думи, които ми се казват, имат смисъл и дали ще позволя на тази енергия да стигне до мене. Аз имам едно така... От един актьор го бях видяла, ви бях казвала за това преди много отдавна. Когато някой ми каже, че 2 плюс 2 е 5, нали, аз му казвам да, 2 плюс 2 е 5 и въобще не си хабя енергията да убеждавам който и да било в моята истина и в моето мнение. Както и не оставям някой, нали, да налага своето върху мен в случая. Енергиите ли ще се променят, ще започнат да се поуспокояват след около 5 март. След около 5 март ще усетим така една доза облегчение. Официално след 20 март всичко тръгва напред. Нямаме ретроградни планети. Ще се усети по-лекичко, по-вдъхновяващо, по-позитивно. Някакси нещата ще започнат да се завъртат. В момента всичко е или на пауза. Аз днеска говорих с Пепи точно за това. С Пепи, между другото, правим много хубав ретрит, разговор с душата в България. Това е единственото ми събитие в България тая година. Ако искате да дойдете и да разтворите душата си, както се казва, от различни посоки, заповядайте 1-3 май. Ако искате информация, напишете ми ретрит. Но точно това казвах на Пепи, че
Все едно всичко буксува. Буксува или дава назад. Нали? Каквото и да направиш, колкото и действия да направиш, нещата не се задвижват напред. Ето това са ретроградните периоди, защото те не са тук, за да ни задвижат напред. Напротив, те са тук, за да спрем и да видим какво можем ние да си попреработим, да се обърнем малко повече навътре, да усетим себе си. Ето в случая някой ни крещи насреща, някой е конфликтен с нас. Защо това мен ме засяга? Значи, какво има вътре в мен, което аз не съм отработила, за да се хващам на негативните енергии на някой отсреща? И защо позволявам и давам силата, вижте сега, аз давам силата на някой отсреща да влияе на моето настроение или на това как аз се чувствам. Ето това са ретроградните периоди. Да си малко като страничен наблюдател или все едно гледаме кино. Гледаме кино, между двама човека карат се и какво се случва, защо това се случва. Задаваме си въпроси, водим си монолог със себе си. Нали? Говорим със себе си, колкото и странно да звучи. Прекрасна сте, много благодаря за хубавите съвети всеки ден. Моля. Има ли храни, на които да наблегнем тази седмица? Това е много интересен и хубав въпрос. Тук се съобразяваме, по принцип, сега храните, повече ги коментирам по натална карта, как му е така заложено на човека, кои храни са подходящи, кои не са, нали, къде са здравните предразположености. По луната евентуално, нали, това може да следвате за деня, но това е много, много генерално. Да. Как да успеем да се съхраним емоционално през тези пикове нагоре и надолу, много стрес има навсякъде. Вили, както казах в началото, дишането, разходките, ако има гняв, ако се чувствате агресивни, защото и това е възможно, ако някой вие усещате агресия от някой, тук трябва много движение. Този гняв трябва да излезе на повърхността, препоръчително не срещу някой или срещу нещо, движението изкарва адреналин. Какво е гнева? Гнева е адреналин. Адреналин, който кара действията да стават супер импулсивно, а ние в момента сме точно в такъв период на импулсивни, необмислени реакции и действия. Така че дишане, движение. Лягайте се с медитация. Какво значи да се легнем с медитация? Сега сигурно ще ми кажете, аз не знам как да медитирам. Аз също не знам как да медитирам. Уча се последната една година. Опитвам се. Ние как лягаме с моя съпруг от 6 месеца насам, значи от август месец, винаги заспиваме на медитация. Няма значение дали медитираме или не, но в пространството се чува медитативна музика, което на подсъзнателно ниво, вие докато спите, вашата нервна система си почива. Така че силно препоръчвам, вместо да си лягате с филми или там каквото правите, да си пуснете една медитация и да тествате една седмица как ще ви подейства. Има супер много медитации в YouTube. Виждате коя ви допада, като музика, като усещане. Някои ще са много емоционални, други ще са много по-леки. Просто го усетете. До коя дата ще се усеща ретроградния период? До 20 марта, Плами. До 20 марта сме в ретрограден Меркурий. Детето ми е на 3,5 от 2 седмици започна много да заеква, не знам причина. Мисля, че ако направя натална карта, дали би показал слабото място. Да, със сигурност, Златка. Щом детенцето е на 3, може да се направи натална карта. Аз по принцип по 2 годишни не правя натални карти, защото си има правило в астрологията, но може да се види какво е предизвикало този уплъх, къде се е случил, в смисъл такъв, каква сфера на неговия живот, въпреки че той е много мъничко още, и дали има някаква предразположеност с говора. За говора отговарят Меркурий. Меркурий е ретрограден в момента. Трябва да се види Меркурий, Сатурн и какво би му помогнало. Знаеш ли, замислих се, тези дни се случва нещо много странно. Този период се е случвал преди 36 години, когато съм била на 6 години. Да, точно така. Точно така. Сатурн, Нептун има 36 годишен цикъл, така че ако
сте на възраст повече от 36 години, може да се сетите какво е станало преди 36 години. Те са между 34 и 36,5-7, защото цикъл на скоростта на планетите е различна всяка година. Загуба на родител и сега имам тези чувства, на първо ги усетих и след това навързах. Да, събитията няма да са същите, но усещанията може да са същите. Усещане за загуба, усещане за безтегловност, буквално. А как ще се отрази на кармичните връзки? Руми, как ще се отрази на кармичните връзки? Ако имате не мога да разбера въпроса, Руми. Тук може би, ако може, ми подскажеш малко повече. Казваш, това не е моето и прекъсваш веднага процеса. Не е нужно да си даваме енергията, но да е трудно да сме в нулевата точка. Да, прекъсваш веднага процеса, ако е възможно. Ако не, просто след това вие сами преценявате какво от тази информация да остане във вас и какво не. Обаче не я влачим със себе си. Какво натоварва нервната система? Натоварва постоянното прецикляне и анализиране на съответна ситуация от миналото. Ако ние не сме разрешили съответен проблем, ако сме останали в тази ситуация, ако чувстваме, че не сме защитили себе си, не сме казали това, което искаме, не сме предали това, което мислим, това започва да стои в главата ли. Ама защо сега не го казах така? Ама защо не направих така? Ама защо не реагирах така? Това трябваше да кажа. Така трябваше да защитя себе си. Ето това допълнително натоварва естествено всичко, което се случва на ментално ниво. Защото ние не сме отреагирали по начина, по който ние сме си мислили, че трябва да отреагирам. Ретрит, благодаря ти. Ели да, ще ти изпратим информацията, къде може да се запишеш за ретрита. Нормално ли е внезапни главоболия без видима причина и внезапно изчезване на болката? Да, Дени, много зависи кога е започнал този процес. Ако преди не е имал някаква главоболия, възможно е просто този напрегнат период в момента да активира при теб или зодия Овен, или твоя Марс, или някакъв здравен дом. И тъй като Марс и Уран са много такива бързи, внезапни ситуации и състояния, възможно е да има нагоре-надолу. Янка, през периода на ретрограден Меркурий добре ли е да започвам да правя нов проект, което отдавна съм решила, но сега започвам да го създавам? Да, това е много интересен въпрос, много често задаван и така в пространството винаги се казва без нови проекти, но какво означава нов проект? Примерно днеска ми е щукнало нещо и аз започвам днеска да го правя. Това е нов проект. Ако е било идея, процес, нещо, от което вече сме положили някакви усилия, тогава не. Тогава си го продължаваме и си го започваш. Просто с ретрограден Меркурий в Риби силно препоръчвам да се обмислят детайлите, да се гледат много внимателно детайлите, защото рибите размиват информацията, това сме видели грешно, изпратили сме грешния имейл. Ето такива, малко по-остър поглед, въпреки че може да ни е малко по-трудно тия дни. Но Янка, според мен, да. Не трябва да спираме живота, когато имаме ретрограден Меркурий. Живота не спира. И кредити, днеска имаше много въпроси, и проекти, и закупуване на жилища. Нищо не трябва да спира. Просто една идея, малко повече внимание. Да, ето Пепи е сложила линк за ретрита също. Пепи е квантов практик от школата на Красимира Ангелова и тя ни е подготвила много интересна какаова церемония. Аз наскоро се запознах с какаовите церемонии. И това е много дълбоко свързване с себе си, интуицията, което много пасва на нашия ретрит, което е разговор с душата. Така че заповядайте на 1-3 май. Аз не знам в колко часа съм родена, за да определя асцендента си. Сега Станислава, час може да се намери, но важно е да имаме диапазон. Да не е без абсолютно никакъв час. Може да провериш в ГРАО, там където си раждана. И примерно ако има между 8 и 10 сутринта или там 2 и 4 след обяд, тогава можем да го намерим часа спрямо събитията. Връщаме назад времето, назад живота, спрямо събитията, които са се случили в живота на човек, може да се намери час на раждане.
Аз сега за мастермайнда, който правиме с групата за здравето, 3 седмици, там също трябваше да търся час на раждане, защото нямахме час на раждане. Ние така приспиваме детето ни точно с медитация. Да, супер. Много, много, много препоръчвам това с медитацията за заспиване. Много препоръчително. Да. Лили, много хубав въпрос. Подходящ ли е период за козметични процедури? Ако сте асцендент Риби, не препоръчвам козметични процедури. Защо? Защото цялото това ретроградие се случва в вашия асцендент. Асцендент е нашето физическо тяло. Как изглеждаме ние, както и лицето. Така че при ретроградни планети, минаващи през вашият асцендент, в случая сега е Рибите, след това ще бъде Рака, след това ще бъде и Скорпиона. Не препоръчвам какъвто и да е вид инвазивни козметични процедури. Това не означава да не отидем на масаж или на нещо по-леко като процедура. Както и не препоръчвам фризьорите и смяната на боя. Драстичната смяна на боя. Като ми не може. Ретроградна Венера е още по-силно. По време на ретроградна Венера и тази година отново имаме ретроградна Венера. Сега ще ви кажа кога. Тогава е моят ретрит в Италия. Точно по време на ретроградна Венера. 3 октомври, 14 ноември ли беше? 14 ноември ли? Октомври-ноември и тя е също 4 седмици. По време на ретроградна Венера никакви инвазивни промени по тялото. Резултата няма да е изобщо задоволяващ. Изобщо. Но като цяло ретрограден Меркурий, ретроградна Венера, аз бих изчакала. Хубаво е и на логопед да отидете. Да, ето Ади тук дава също. Така. И двете ми деца нямат планети във воден знак. Как да го разбирам? Къде им е слабото място и как да компенсират това? Когато няма и двете ми деца нямат планети във воден знак, означава, че водата като елемент липсва. И има нещо друго, което като елемент е в повече при тези деца. Когато липсва елемента водата е емоцията, емпатията, съчувствието, връзката обаче с нашите лични емоции също. Тук не знам колко са големи дечицата, но е много хубаво да ги учите от малки да си говорят за емоциите, да показват емоциите си, да не притискат емоциите си. Липсата на вода дава трудност тук, особено ако има повече земя или повече огън. Няма значение всъщност коя стихия е повече. Водата се свързва с нашия вътрешен емоционален свят. И тук да ги учим да не само да казват една емоция, примерно аз съм ядосана, а да си позволят и да я покажат, защото това е важното при тях. И да не се притесняват от собствените си емоции, че няма нищо страшно в това да се изправим пред емоциите си. Колкото по-раничко го започнете това, толкова по-добре. Ако нямат вода, всякакъв вид водни спортове. Това също компенсира естествено самата енергия. Така, точно така беше при мен, не само главоболие. Ами нали казва, че в този период се връщат бивши, дали ще успеем да изясним ситуацията или не е подходящ. Кърмичен виз, който не можем да разплетем този кърмичен възел над 20 години. Двамата сме водни зодии, през годините сме прекъсвали и сме се връщали. Да, темата кърмични връзки е много... Тук може да си говорим и 3 дена за кърмичните връзки, но когато се появи кърмична връзка в живота ни, означава, че ние нещо в предишни животи не сме доразрешили, не сме донаучили, не сме доотработили. И ето, вие пак се срещате и втори, и трети път, нали, събиране, раздели. Не сте си научили урока. Трябва да се види кой е урока тук, който имате да учите и двамата. Какви сте били в предишните си взаимоотношения, в предишните животи. Това е също много интересен процес да се анализира. По време на ретроградна Венера се връща бивш партньор, значи октомври-ноември, както казахме. Но ако този ретрограден Меркурий минава по вашата натална карта в сфера на партньорствата или сфера на любовта, тогава да, очакваме също връщане на този контакт в живота ни или пък стари разговори, стари проблеми на нов глас, които трябва да се решат по някакъв начин. Ели, подходящ ли е периода за купуване на самолетни билети? Да, или купувай самолетните билети, само гледай датите, да не объркаш нещо и дестинацията.
Да, през октомври ретроградна Венера, точно така, да, мерси, Лили. Така, 17-15 години, ами значи те са точно, те вече не са толкова малки всъщност и тук трябва работа с тях. Обичат ли да плуват? Ако обичат да плуват, това е добре. Аз съм зодия Риби с асцендент Близнаци. Може ли да посещавам зъболекар през ретроградния Меркурий? Асцендент Близнаци. Не. По-добре не, трябваше да се замисля, защото твоя управител, Галя, на целият ти хороскоп е Меркурий. И той в момента е ретрограден, а твоя асцендент е Близнаци, нали? Нашето тяло, пак казвам. Така че бих изчакала. Тук препоръчвам просто така генерално, като ми питаш този въпрос, аз бих изчакала до 20 марта. От вас кармичните връзки, точно в такъв период съм, прекъснах връзка декември, още ме държи, да, ми ще се събирате, разделяте, докато накрая не си, има нещо, което трябва да се учи. Кармичните връзки са, аз съм забелязвала няколко така посоки в консултациите си, или са много токсични, токсични до всякакъв вид емоционална и ментална разруха и в същото време обаче е като магнити, не можем да се отделим от този човек. Има едно обсебване с този човек или пък са много приятни и в течение на връзката хората разрешават съответните проблеми. Много зависи какъв тип кармична връзка е. Обаче вижте, всички връзки в нашия живот са кармични. Като започнем от родителите, децата, приятелите, мъжете, жените, всичко това са кармични връзки. Някои просто са по-силни и по-така важни за живота ни, отколкото други. Как разбираме, че една връзка е кармична? По много неща. Виждаш един човек, започваш общуване с един човек и просто усещаш, че този човек ти го познаваш от някъде. И това не е физическото запознаване, нали, аз съм Антонина, приятно ми е, а това е препознаване на душата. Това е вече на едно много по-високо ниво. И това се усеща. Така. Чакайте само сега да видим. Какво би казала, когато се случи така, че датата ти за бракоразводно дело се падне на ретрограден Меркурий? И то точно на 3 марта. Тук има много символика. Точно на 3 марта, освобождението, ретрограден Меркурий. Проверявай документите първо, Лили, тук, какво подписваш и дали е това, което реално искаш да подпишеш, но възможно е като стане директен Меркурий да има може би нещо, което ще излезе на повърхността, което сега не се вижда, просто защото е ретрограден Меркурий. Но, щом така се е паднала датата, така се е паднала датата. Ако става въпрос не просто за кармични връзка, а имаш усещането, че е съдбоносна, как ще повлияе този период? Ники, как ще повлияе този... Сега тук пак, нали, говорим генерално, буквално, но когато има ретрограден Меркурий, означава, че стари теми, стари контакти, стари въпроси, стари проблеми, стари разговори ще преминат през едно ново смилане, през един нов поглед. Така че този период може да при теб лично, защото знам за какво ми говориш, може да се отрази така, че да се започне нещо, което е така по някакъв начин започнато отпреди, просто сега да стартира наново този процес. Така да ти го кажа. Нашата кармична ли е? Плами, не знам. Това ще го видим налично. Да, знам за какво ми говориш. При мен кармичната връзка продължи 13 години и беше токсична. Да, ето това е много сложно и въпросът е човек да осъзнава, че е токсична, защото има връзки, в които ние не осъзнаваме, че връзката е токсична.
Една връзка, една любов, хора, трябва да е спокойна. Колкото дава единия, толкова трябва да дава и другия. Трябва да има подкрепа, трябва да има разбиране. Винаги има пикове и спадове в връзките, винаги има разногласия, винаги има конфликти. Но не гледате ли в една посока, няма ли комуникация и да говорим на един език, тогава нещата стават много сложни. Една връзка не трябва да тежи. Ние не сме тук, за да страдаме във връзките си. Тъй като последните дни водят точно такива разговори за токсични връзки, много е важно как вие се усещате в тая връзка. И ако тя е токсична, има много сигнали, които показват, че една връзка е токсична, тогава да се предприемат съответните действия. Живота, ние не сме тук 1000 години, за да губим 20 години в токсична връзка. Независимо кармична или не. Нали? Живота е тук да се живее. Живота е тук да му се радваме, да създаваме нещо, да си доставяме удоволствие, да се чувстваме вдъхновени, а не някой да ни тъпче. Тук бях малко директна, но да. Аз имам натален ретро Меркурий и съм Зодия Риби. Как се разбира това на фона на ретро Меркурий в момента и то в Зодия Риби? Аз също съм с натален ретро Меркурий и съм Зодия Риби, и Асцендент Риби, и Меркурий ми е в Риби. Значи, когато имаме ретрограден Меркурий в наталната карта, теорията, опита показва, че тези хора всъщност могат да използват този период за много творене и стъпки напред. Ако другите правят стъпки назад и навътре, хората с ретрограден Меркурий могат да направят всъщност свои стъпки напред. Така че това за вас е, Емилия, за вашия въпрос, може да го използвате в положителна посока. Зависи, нали, къде се разкрива този ретрограден Меркурий в момента, в коя сфера на живота, но така по принцип не пречи. Кой период е подходящ за заболечение с хирургическа намеса? Георги, това е по много лична натална карта. Това са въпроси, които няма как да ти отговоря в момента и да ти дам дата, защото е много специфично. Заболечение с хирургическа намеса, тук се гледа Луната. Луната не трябва да е в Овен, Луната не трябва да е в Телец. Марс се гледа също. Луната какви аспекти има с тежките планети. Плутон отговаря също за зъбите, Сатурн отговаря за зъбите. Това се търси дата доста дълго време. Благодаря, Тони. И аз благодаря, Лили. Какво означава да си роден на пълнолуние и какво на новолуние? Питам заради взаимоотношенията между двама души. Когато сме родени на новолуние, обаче, Вероника, тук има много тънки моменти в астрологията, които новолунието започва, когато Луната се покаже отвъд Слънцето. Така че тук е важно да се види дали човек е роден часове преди самото новолуние, на самото новолуние или малко след самото новолуние. Но ако, да кажем, взимаме теорията, че сме родени на новолуние и вече след самото новолуние, означава, че в този живот започваме нов етап. Трябва да сме дейни, трябва да сме екстровертни, трябва да се виждаме, трябва да се доказваме също и да се показваме. Това е новолунието. В съответната сфера на живота, където се случва това новолуние, там вие трябва да се развивате, да се показвате, да надграждате, да работите, да постигате резултати. Когато е на пълнолуние, вече е малко по-различна самата енергия, защото пълнолунието е кулминацията. Пълнолунието е Луната срещу Слънцето, нали, съзнанието срещу подсъзнанието. И в живота може да има противопоставяне между това какво чувствам и това какво искам. Луната и Слънцето са също майката и бащата, нали, взаимоотношенията между тези двама родители по време на детството също влияе. При новолуния човек е по-активен, по-деен, по-видим, но пак много зависи в кой етап на новолунието се случва това, а при пълнолунието сме малко по-прибрани. Привет, сега Вили, подходящо ли за хирургична интервенция? Това няма как да го кажа без натална карта и без лична консултация, защото е много хирургична интервенция, асцендент Скорпион след трети.
Генерално след 20, в смисъл след Меркурий трябва да стане директен за хирургични операции. Не говорим за спешна хирургична операция. Когато говорим за операции, всичко, което е спешно, там не търсите астролог, там не търсите никой, там си слушате лекарите. Аз като така, човек, който се занимава с медицинската астрология, не съм лекар и нямам право да ви кажа дали да се оперирате или да не се оперирате. Така, привет, сега влизам, така ще дам въпроси. Добре. Той ми каза, че съм родена на новолуние и слънчево затъмнение. Да. При теб, как да го тълкуваме? При теб слънчевото затъмнение, това е много важен живот. Темата слънцето, темата бащата, темата мъжете в живота ни. Слънцето е и партньора в живота ни след определена възраст. И като цяло, щом е новолуние, тук нови етапи ще се задвижат по време на живота ти. Нещо, което ще се активира. И слънчевото затъмнение е от другата страна пък нещо свързано с твоята идентичност, своето его, с твоята същност, което ще претърпява, нали, съответните промени. Всички слънчеви затъмнения през годината са много важни за теб. Те са като един катализатор за твоята натална карта. Така. Чакайте, че тук изпуснах. Говоря. Чакайте, че бойта малко ти влезе. Така. Ще ми повлияе ли този ретро Меркурий? То на всички ще ни повлияе. Няма да ви пропусне някой. Просто при някой ще е по-видно, при други не толкова видно. Живей си живота, Джули. Не се притеснявай. Така. Нещо изпуснах ли като въпрос? За здравето ви казах, за нервната система. Това е много, много, много важно. Нещо друго исках да ви кажа. На 11 март, сега другия месец, Юпитер също тръгва директен, което със сигурност ще отвори повече врати и ще задвижи самите процеси в правилната посока. Както ви казах, и след 20 марта, като Меркурий като стане директен, тогава вече много от нещата, които сега са запушени, ще се отпушат. Юпитер е една от най-хубавите планети, които аз следя постоянно. Джули, живота е прекрасен, бъдете здрави всички. Мерси, Джули, живота е прекрасен. Да, забелязал съм, че около 2 дни преди новолуние и затъмнение мигрената ми се активира. Направи си някаква медитация или дишане, щом вече си го засекла като цикличност. Това е цикличност. Повтарящи се събития. Просто намери какво може да направиш преди това, за да не се активира самата болка, да не се активира мигрената. Мигрената, между другото, сега това страничен коментар, си провери перисталтиката на червата с мигрената. Това може да помогне. Тони, много ти благодаря, обясних си доста неща с предния ми въпрос. Сега ми излиза, че като зодия риби аз много се страхувам от водата. Представям си как се гмуркам, обаче влизането ми в водата е до кръста, пресечено дишане, може да говорим за това просто така. Това съм го срещала, между другото. Няма значение каква зодия си, дали си риби, рак, скорпион, козирог. Най-вероятно нещо се е случило в предишни животи. Имала си уплах от вода, може да си... Това може да ви прозвучи много директно, но буквално може да си загинал в предишните си животи чрез отдаване. Нали? Така че... Но това не означава, че не можеш да го пребориш този страх и да се почувстваш безопасно във водата.
Това може да означава страха от водата тук. Има нещо в минали животи, което се е случило във водата и то предизвиква така, то е като един такъв ефект на вълните, нали? Все едно се носи ехо от предишни животи в този живот. И допира с водата активира точно това усещане, което си имала и преди. И това е не само с водата, това е и с много други родови карми и програми, заложени от нашите родители, от нашите баби и дядовци, от техните родители и така назад в поколенията. Това е много дълбока тема. Мислиш ли, че на някой му върви добре в ретрограден Меркурий? Ами, Ангел, зависи ти как си мислиш. Ако мислиш, че винаги ти е зле по време на ретрограден Меркурий, винаги ще бъде зле. Значи какво е нашето съзнание и каква е нашата нагласа? Ние знаем, че в годината има 3 пъти ретрограден Меркурий, задължително, обаче ако винаги си мислим, леле, сега какво ще става, мале тук, нали, всичко ще се обърква, всичко ще се обърка. Ако го приемем малко по-спокойно, малко така, окей, грешка тук, грешка там, тогава го приемаме по-леко. Самия ретрограден Меркурий не създава големи катаклизми в живота ни, но създава ситуации, които са дразнещи. И на фона на цялата тази напрегната допълнителна астрологична прогноза, за това нещата в момента са една идея по-изострени. Но просто ги приемате малко повече с лекота. Благодаря много. Смърт, да, учи се. Да. Може да се задавали си ми въпросите много пъти. Може ли да видим кога ще умрем или от какво ще умрем? Всичко може да се види в астрологията, хора. Стига да сте достатъчно смели да го чуете. Аз не го правя, обаче не предвиждам ничия смърт. Тук има нещо по-висше, което решава кой кога ще си отиде. Така че това е един от честите въпроси, които се задава. Даже сега, защото пуснах и курс по астрология. Между другото, ако сте любопитни да учите астрология с мен, ще ви пусна линка. И април месец започваме. Април, май, юни, 3 месеца. Покриваме абсолютно всичко и дори съм вкарала допълнително медицинската астрология. Там имаше момичета, нали, които се записаха в курса да ми питат точно това, обаче не. Аз такава информация не правя. Дори да я виждам, не я давам. Така, аз съм родена в ретрограден Меркурий, Плутон ретрограден и още няколко. Как влияе това? В Козирог съм. Всяка ретроградна планета в фронталната ни карта означава, че в предишни животи ние сме я използвали прекалено много. Нещо в тази планета, в този живот, енергията на тази планета ни е отнета с някакъв смисъл. И по принцип този смисъл се вижда в наталната карта. Какво има да научи душата в този живот, с какво има да надгради, да отработи, да преработи, за да започне по собствения си път. И тези ретроградни планети по принцип също насочват къде има нещо да се отнеме, за да се започне, нали така, по-леко, по-начисто. На мен винаги ми е добре. Миналата година даже бях в Италия, пътувах много. Супер ми ето. Може ли чрез астрологията да се разбере колко прераждания сме имали? Аз знам, че може. Аз може би не съм достигнала до това ниво, но знам, че има астролози спрямо циклите на Луната и те връщат времето назад буквално, спрямо фазата на Луната, в която си родена, всяка фаза, мисля, че е 7 живота, да връща се до новолуние и там се смятат. Има, Ана, но аз не знам как, не съм го правила. Аз имах предвид във водата, да. Да, Вероника, да, сетих се. Детето ми е родено ретрограден Марс в Лъв, а той е зодия Лъв. И Венера във Везни, има ли нещо? Да, ретрограден Марс. Лили, ретрограден Марс е много... Аз за нея говоря в медицинските си консултации. Ретрограден Марс е гняв задържан навътре. Много е важно детето да го запишеш на боен спорт, за да може да отработи
тази енергия тя да излиза навънка. Този гняв да излиза навънка. Да не стои вътре заклещен в него и да знае как по най-правилния начин да, да навигира с тази вътрешна енергия, която го пали понякога. И то в лъв. Много, много важно. Благодаря, Тони. Моля. Да, ето Ангел пише, това за миналите животи най-добре с регресия. Да, регресия и ако не се лъжа, Пепи, ако е още тук, защото аз не съм много запозната, с кашовите записи също може да се види, да се видят и предишните животи. Аз не съм си правила, но знам, че тя има повече опит от мене и също може да сподели за това, ако иска в чата. Регресията човек трябва да е готов да чуе това, което ще чуе. Не я препоръчам на всеки. Винаги гледам каква е психиката на човека и доколко ще може да се сблъска с това, което ще трябва да се сблъска. Защото по някой път събитията са много тежки, с които се сблъскваме, но пък те държат корена на това, какви са нашите проблеми сега в живота, къде са нашите блокажи, къде са нашите страхове, фобии и всичко, което ни се случва, което е необяснимо по някакъв начин, защото няма реално събитие, но то се е случило в миналото. И ето го това ехо, което се влачи след нас, нали? Но то си има обяснение. Много благодаря. Аз съм си правил 2. Добре. Много благодаря и аз се чувствам добре при ретроградност, но лунните цикли ми влияят много. Ако имаш много силен рак в картата или силна луна в картата, възможно е тогава луната или си асцендент рак, зодия рак, здравни домове в рак, 12-ти дом в рак. Тогава луната си е, твоята планета и просто трябва да изследваш циклите. Да, точно така, Тони. Ето, Пепи отговаря, препоръчвам четене на кашови записи за всеки, който има желание да ми пише, ще му дам информация. Да, какви са рисковете на регресията? Това е много добър въпрос. Аз не съм много запозната, Румяна. За мен риска е дали човек сега, в сегашната си позиция, в това тяло, с тази психика, дали психиката ще може да асимилира това, което ще види и чуе по време на регресия. Ако човека, който води регресия, е изключително опитен, нали, всичко трябва да мине както трябва, но това е за мен риска. Аз друг риск не знам, не съм си правила регресия. Благодаря, Пепи. Аз благодаря, Пепи. Другото, освен регресията и кашовите записи, са констелациите. Констелациите са също един вариант, в който може да видите родовите връзки и нишки, които ние си носим от минали прераждания. Да, точно и трябва да си отворен, да. То за всеки един такъв окултен енергиен процес трябва да сме отворени и да се доверим, защото иначе не става. Иначе просто не работи. Така, значи напомням за ретрита в България от 1 до 3 май. Все още имаме, Пепи ще каже, не съм сигурна, защото аз записвам от моята страна, тя записва от нейната страна. Мисля, че все още имаме места. Локацията е до Велико Търново, в природата, на нова локация и за мен, но много, много красиво място. Така че ако имате интерес, може да пишете тук в чата или директно на Пепи, или директно на мене. Ще ви включим. 3 дена ще има доста сериозна преработка. Така. Нещо друго. Изниква ли ви като въпрос? Или вече така подговорихме на доста? Аз искам. Цани. Да, Цани, ние с тебе щяхме да се чуваме, нали? Ама се разминахме. Аз ще ти пиша после. Добре.
Така, това е хора. Това генерално, което мога да ви дам като информация, естествено без наталните карти. Астрологията помага, астрологията информира, астрологията подготвя. Най-важното, което е и дава отговори на въпроси, които човек просто сам понякога е невъзможно. Не понякога, а много често е невъзможно. Да видим отвъд това, което виждаме всеки ден пред себе си. Да видим, че нещо друго се разгръща в наталната ни карта, че ние идваме със съответната настройка, че имаме какво да учим в този живот. Много са важни тук лунните възли, за тях ще говорим и на ретрита при всеки, защото всеки ще си получи наталната карта на ретрита и точно пътя на душата, нали, лунните възли, луната. Всичко това ще го обсъждаме доста подробно. Но най-малкото нещо, което аз си мисля, е човек да познава наталната си карта. Това е минимума. Ако искате, ако искате вие да разчетете наталната си карта, елате на курс по астрология с мене. Ако пък нали, не искате сами да си разчетете наталната карта, аз мога да ви разчета естествено съответно. Така, благодаря и аз много ви благодаря. Половината от местата вече са заети. Добре, аз не знаех. Аз имам интерес. Да, точно така е, Тони. Чакайте, тук нещо изпуснах. Така. Пепи, тук ти пишат за Велина, мисля, че за контакта. Информация за ретрита. Добре, Златка, ще ви пишем. Информация за ретрита. Добре. Ако има нещо, което няма да можеш да преживееш в регресия, то няма да ти се даде да го видиш. Да, ето, примерно, това е нещо много важно. Аз не знаех за това. Ето, Анелия пише тук. Ако не сме отворени и готови, явно няма да ни се даде тази информация. Това е много важно. Благодаря, Тони. Да, и аз много ви благодаря, хора. Аз имам интерес. Добре, Пепи, да, Пепи малко стана малко като асистент днеска. Пепи, благодаря ти. Аз имам интерес за курса по астрология. Добре, ще отговоря на всички, като свършим чата, сега да не ви държа тук. Благодаря ви за времето. Ще направим още един такъв лайв скоро. Това, което исках да ви кажа, между другото, ако ви интересува повече здравната астрология, така темата здраве, емоционално, ментално, аз имам Viber група, в която споделям така предварително всъщност информация в тази група, къде как ще повлияе на здравето, и там с групата правим отделни вебинари само на тема здраве. Ето, предния път беше тялото, емоциите, къде избиват задържаните емоции в тялото. Мисля, че се получи доста интересно. Може да го видите и в YouTube канала ми, лайфа, който имахме. А ако искате да се включите в групата, ще ви пратя Viber канала. Пожелавам ви лека и безаварийна седмица. По-спокойно, живота е хубав. Ако някой ви дразни, махате ги тия дразнители и само така положителни емоции пожелавам. Чао, чао!